Здравейте отново и добре дошли в винаги вторник в 9 часа. Любимото ни обучение за личностно развитие плюс 1000 аура. Започваме днеска за супер яката тема правилен майндсет. Не само за бизнеса, но и правилен майндсет за в живота, за партньори, за хора, за приятели, за гаджета, за всичко, което ви хрумни. Сега, нека почна първо от там, че с негативен майндсет, позитивен бизнес няма как да се направи и няма да успееш в това. Ако имаш негативен майндсет и към хора, към животни, към приятели, към гаджета, няма как да се случи. Ако казваш всички мъже са еднакви, най-вероятно всички мъже за теб ще са еднакви. Ако казваш, че няма партньори и хора, най-вероятно няма да имаш хора. Ако казваш, че то пари нямаш, то се на мен се случва, ами на теб ще продължава винаги да се случва. Така, абсолютно искам тук на хода на прага на това събитие за 30 минути онлайн в момента с вас да оставим всички негативни, лимитиращи, ограничаващи вярвания, всичките лимити, които си поставяте, всички граници, в които живеете. Искам да ги щупите и да ги няма и да си кажете: аз мога да постигна всичко, аз мога да бъда милионерка, аз мога да бъда най-красивата за себе си, аз мога да бъда най-успешната, аз мога да бъда изпълнителна президент, директорка. Защото реално няма нищо, което да не можеш да постигнеш на този свят, след като си видял, че някой друго е постигнал. Той да не е извънземно. Да не би да си с нещо по-различно от този човек, или да си нещо да ти има, или нещо тук да ти е, нещо да сме леш, лоши, гадни, тъпи, грозни, сакати. Е смисъл, ние сме супер хора и всеки си е най, трябва да си е най-любимият човек за себе си. Защото ако не се обичаш себе си, няма кой да те обича и ако ти не си в добро състояние, в добра енергия, ще разваляш състоянието на енергията и притеснението на хората около тебе. Така че, какъвто си ти, това е обкръжението около тебе, такава ще е средата, дали ще е позитивна или негативна, ами гледай дали ти всъщност си позитивен или негативен, с такава нагласа към ситуации, към време, към хора, към случки в живота ти. Тук искам да ви приветствам в изцяло новата ни 2026 година в супер якия в момента на работен сезон и да ви кажа добре дошли в новото поколение амбициозни, умни, яки, млади хора и лидери. Тези от вас, които имат наистина кураж и търпение и ще дадат всичко най-доброто от себе си, няма да се откажат докато не успеят в тази идея и възможност, ще са, разбира се, и следващите наши успешни поколения лидери. Виждате всъщност тук на екрана много успешни наши директорки, менеджерки, партньорки, които са щастливи, които вереят в супер яка подкрепяща среда и тук всички ги обичаме и тук всички сме себе си и всички сме абсолютно позитивно настроени. Негативните хора с лошите им обиди и всякакви такива мнения, суснати отстрани на сайдайват и не знам си какво си, могат да си тръгват от екипа още сега. Ако вие сте такъв човек, вероятно това не е вашата среда, това не е вашето място. Тук всеки трябва да е най-добрия. Най-добрата версия на себе си. Тези момичета тук имат правилен майндсет. Ние мислим винаги не: Оля, има проблем, не мога да се справя, а как да реша тази задача. Защото ние не гледаме на проблема като проблема, ние го гледаме като задача за решаване. Тук има едно малко пренастройване в функциите в мозъка ни, което ние като има проблем да си казваме: Боже, аз няма да се справя, това аз не съм за него, това не е за мене, аз тук няма хора. Не, хора има, обаче не сме ги намерили. Не, ама той екипа ми се срути, аз няма да успея. Не, ти си човека, който го прави да стане. Ти си човек, който го прави да не стане. По същия начин, когато ми се срути два пъти екипа, може да си кажа: о, не, това не става за мене, виж, два пъти вече екипа ми се срутва, аз от 18% падам на 9, то няма хора, ще са много тъпи. Не, просто не съм била явно достатъчно подготвена и обучена да задържа тези хора. Не съм намерила правилните за мене. Трябва да почакам и да опитвам винаги поне още веднъж. Кой е на мнението, че когато нещо не му се получава, винаги трябва да опитва поне още веднъж? Поне още един път. Мгм. Да, виждам ви плюсовете. Супер. Когато виждаш, че има хора на твоята възраст, които успяват в подобно нещо, винаги помни, че ти можеш да бъдеш като тях. Само, че трябва да се научиш как. Защото ние сме минали, директорите и лидерите, този екип, през всички трудности, през които ти минаваш в момента, или си минавал и ще минеш. Всички трудности сме ги минали. Няма какво да кажеш като трудност или проблем в кавички, което да не ми се е случвало. И сме намерили начин.
Дори като сме имали 500 последователя, дори като нямаше Generation Free, дори като бяхме на по 3% и нямаше нито един млад директор в Oriflame никога. И пак го направихме. За да се научите какво да говорите, как да бъдете господари на живота си. И за да можете наистина да разберете какво да кажете, за да мотивирате този човек да остане, да прави с вас този бизнес и да сте наистина респектиращ лидер. Вие трябва да сте с нас на тази ексклузивна школа за милионери на 21 март, разбирате ли, хора? Това не е нормалната типична есенна или лятна школа. Това ще е само за най-сериозните. Това ще е VIP школата, за която сме извикали Валерия от Украйна да подготви за 2027 новите бъдещи директори и лидери в Oriflame България, защото 2027 ни предстои юбилей 60 годишни Oriflame свят и ще има златна юбилейна конференция за всички нови директорски титли. Не златни директори, за всички нови директори ще отидем, може би, на круизен кораб за цяла седмица, който 2027 другата година е директор. Но за да си на 23% до края на тази година, ние трябва да почнем сега. Имаме 10 месеца до края на годината и вече трябва на края на годината да сме директори, хора. Ние не можем да чакаме още над 2 години и като се сетя тогава, нали се някога, а като ми дойде времето, тогава ще живея добре. Не. Ако аз чаках правилния момент да ми дойде времето, сигурно още ще да си чакам и ще да съм директор, не диамантен. Така че, вие си го правите да стане по-скоро или си го правите по-трудно? Съкръщавайте времето, инвестирайте всичко, което скарате от тук пак в този бизнес, докато не почне да ви плаща по 3 бона всеки месец. Докато не сме златни директори, нямаме право да спрем и нямаме право да се оплакваме. Нямаш право да говориш лошо на себе си. Ма след малко ще кажа за това. За бизнес школата някои вече даже са ни платили цялата сума 180 евро. Ние събираме до 5 март, имате един месец още. 100 евро капаро. Това е. 100 евро на 5 марта. И който ги даде и дойде на тази школа, след това искам да ми кажеш 2 изречения на края на школата, какво смята да прави и какво разбра. Аз вярвам, че оттам ще тръгнете направо. Няма искате да си ходите направо, ще плачем, че трябва да си ходим. Разбирате ли? Ще празнуваме рожден ден в събота вечерта, така че очаквайте огромно парти. Просто нямам търпение, остат. Боже, месец и половина, нямам търпение. Искам да разбера как да стана следващата титла и аз. Трябва да науча неща, които още не знам. За да стана на тази титла, на която виждам много директори, че са вече. И аз искам там. Така че и аз имам ниво следващо за покоряване като вас. Така. Я колко човека тук ще ходят на бизнес школа да напишат БШ. Бизнес школа. БШ. В нашата група ли сте в месенджера? В нашия чат ли сте? Я да видим кои ще ходят на БШ. Браво, да ги поздравим. Стели ще ходи на бизнес школа. Мила, Вики, Зумюзер, обаче не знам кой е. Никол ще ходи. Ванеса, Нора, Рози, Камелия, Виктория, Лара, Вики Пукчева, Мони, Танчето Ганчева, браво. Алекс на бизнес школа, ако и дадат. Валето, дано успея, дано стискаме палци. Това ще е незабравимо събитие, което правим за най-така актуалните и избрани хора тук през март месец. Следващата школа нормална, да знаете, ще бъде лятната чак на 27 юни. Но тази март ще бъде... Никола вика да не успея. Амин, пожелавам ти го със сърце. Супер. Продължаваме натам. Сега, това сме на бизнес школата. Ние на Aqua House. Съм ви оставила да ви покажа. Но тук половината момичета знам, че ще бъдат менеджери. Те все още са тук, между другото. Това са нашите ключови бизнес партньори, нашите менеджери. Това е снимката с менеджерките ни вече. Да, всички сме тук. Супер. Така. Сега, искам да ви покажа всъщност от какво състои живота ни. Дни, седмици, месеци, години. Реално на нас ни остават средно около 80 години и реално искам да ви кажа, че това са може би около 30 000 дена, не съм сигурна. Може да си сметнете 80 по 365, някой да каже тук всъщност колко е това. И искам да ви кажа нещо. Нашия бизнес и живота ни, прогреса ни се свежда до следното. Края на деня днес, който си свършил направо, оказва резултатност. Ето Ани написа, 80 години са 29 000 дена.
Значи имаш около 29 000 дни до края на живота ти. Гледай тези 29 000 дена да ги опозотвориш по най-якия начин и да ти е супер щастливо и да ти е супер яко. Защото накрая да не стане така, че не се е струвало и е гати живот. Така. Трябва днеска на деня като резултат оказва влияние края на седмицата. Седмичният резултат е сега края на тази седмица, като и неделя. Ще видим какъв ти е резултат, какво сме свършили за тези 7 дни. Края на седмицата тази като резултат, оказва влияние какъв ще е резултата на края на месеца февруари. И как завършиш месец февруари като резултат, оказва влияние как ще завършиш годината 2026. Вие разбирате ли, че нямаме време и имаме огромно, значи трябва да имате огромно чувство за спешност. Аз нямам време. Това, което правиш днеска, оказва влияние края на седмицата. И какво сме свършили до края на седмицата, края на месеца ни ще е такъв. И после края на февруари, който сме направили, оказва влияние до края на годината как ще живея. Дали по-добре с позитиви с плюс или минус. Направо нямаме време. Днеска от това обучение зависи края на годината. Представяте ли си? Какво ще чуете тук и с колко уши ще ме чуете и колко ще ви влезе наистина много дълбоко като информация в нашия главен мозък това. И дали ще предприемете нови различни действия. Зависи края на годината ви. Така си го представите. Много е сериозно. Ето няколко цитата, които са ми любими. Не чакам за перфектният момент, за да стартирам, или като имам пари ще го направя, като имам хора ще го направя, като имам връзки ще го направя, като порасна ще го направя. Не, не се прави така. Не почваш бизнес като имаш пари, почваш бизнес като нямаш пари. И като нямаш умения, като нямаш нищо. Не чакаш за перфектния момент, докато станеш на 50 там. Другото нещо. Ще имаме много откази, но ще имаме и много дата. Има, не, благодаря ти, не, разказвали са ми, не, мерси, да, знам за какво става въпрос, не, не са хаби, не, това не е за мен, не. Вие опъвате обаче позитивния чадър, къде е този червен чадър. И всичките не, които ви казват, като един параван отгоре, искам да си направите, да живеете един в розов балон и изобщо да не ви пука, да не ви гърми. От тук да ви влиза, от тук да ви излиза. Аз колко хиляди пъти съм чула думичката не, ако знаете, Боже, Бога ми. Но гърми ли ми, трести ли ми? Като гледате, не. Всеки ден получавам също откази на срещи. Дори съм диамантен, сапфирен, пимбян директор. Аз ще получавам откази, няма как да няма. Но се фокусирам само върху плюсовете, само върху датата. Те ме правят по-силно, това са ми най-яките хора. Тях искам, които ми казват да, двама да са, двама са. Това е. Другите, окей, калявам си, просто характера съм силна, психически издръжлива. Казват ми не, окей, чао. Казват ми не, добре, благодаря, пускам си музика силна на ухото, не ми гърми. Анджи днеска е чула около 10 пъти думичката не. Обаче имайте предвид, че не е само зависи от хората да ви казват не, ако хората са малко така, нали, имат си техните приоритети, не са в момента сериозни, им се занимава мразиги. Също и ние сме 50% от това дали ни казват не или да на срещата. 50% зависи от вас как се представяте и колко сте сериозни и дали сте приятели и сте готини. А не да сте някакви по-скучни, дипломатични и да ми пишете някакво супер такова, да се правите на много важни, на много сериозни и аз съм така да не мога да се отпусна пред вас. Ми малко и аз няма да искам да се включа в такъв човек на екипа му. В екипа му. Помислете на какъв човек екипа бихте се включили, какъв човек бихте позволили да ви води на някъде. Да се възхитите на такъв човек. Да искате да сте с него. 9 неща, които носят сила. Да си починем, да имаме истинска прегръдка с някой и да покажем обич, да обичаме себе си, постоянно да се конектваме по-дълбоко на дип теми с някакви хора и да искаме да чуваме градивна критика и да задаваме интелигентни въпроси, да сме мили с хората, да медитираме, понякога да дишаме по-дълбоко, да си почиваме от към... нямам предвид всеки ден да си почиваме и да не... Боже, защо нямам хора и срещи, ами да си почиваме от към това да даваме почивка вътрешно енергийно на себе си, да не се обвиняваме за някакви неща и да се твърде много да искаме от нас. Макар, че понякога съм забелязала, че колкото по-висока летва се слагам и изисквам от себе си, постигам повече, но понякога не трябва, като не съм днеска на 100% батерия, да се обвинявам за това, че днеска не съм на 100%. Защото понякога батериите ни ще са на 50, 20, 100%. Като видите, че малко се изхабявате, поискайте помощ, когато видите вече, че малко тръгнете да бърнаутвате и пишете на вашия лидер. Звънете на вашите лидери. Искайте им помощ. Звънете на вашия лидер, това е вашата втора майка.
Вашия лидер трябва да знае какво става с вас. Трябва да споделяте на вашите лидери. Да им казвате, че не сте на кев днеска. Помогни ми. Не се чувствам добре. Искам да съм мотивиран. Искам повече неща да уча. Какво направя тук? Не се получава това нещо. Дай ми съвет. Всичките ми лидери искат съвет от мен. Така сме обучени. Те искат помощ, звънят ми. Така се прави. Ако ти в твоите 20, където имаш неограничен потенциал, не инвестираш в твоите умения, не поемаш ли рискове, не почвате бизнес, не се месите в друг град, не излезете от комфортната си зона и не правите всякакви неща, дори с риска да се провалите. Дето на никой не му пука в момента, защото сте млади, сме неопитни, изобщо не им пука на хората, че се проваляме в някакви неща, защото ние пробваме какво ни работи и какво не ни работи на нас. Представете си да почнете да правите някакви такива сериозни работи, да поемате рискове, да се провалите на 30, на 40, като имате семейства и имате много разходи. 5-10 бона ще отиват на семейство за разходи. Не може да си позволите там да поемате такива рискове, докато детето ви няма да има какво да яде. Няма шанс. В момента не трябва да ви пука. Трябва да си излезете от зоната на комфорт и да правите най-уите неща сега. Аз качвам в социалните си мрежи най-уите си работи сега. Говоря си каквото си искам, пробвам нови работи, мотивирам се, лудувам на публични места, не ми пука какво правя. Нали, разбира се, стига да е в рамките на нормалното, защото на 30-40 няма да го правя. Така че, това е много важно. И вижте Ан Хатауей какво казва. Парите впечатляват само мързливите жени и момичета. Но когато една жена работи наистина много усилено, пари, мъж с пари е просто бонус, а не нещо, което да я апгрейдва и впечатлява. Разбирате ли? Бъдете тази истински уверената с голяма стойност и с финансова свобода и стабилност жена. Защото ако нямате финансово стабилити, финансова стабилност, искате, не искате, накрая ще трябва да търсите позволение, разрешение от някой, за да правите някакви работи в живота ви. И ще трябва да чакате да просите за пари. Дай ми това, дай ми това, може ли това, може да си купил това, може ли 5 лея, може ли 500 лея, може ли 300 лева да си купил това. Не! Трябва да имате свободна воля и избор. Какво да правя, къде да отида, като не ми харесва тази ситуация с тези хора. Чао, бич, бай. Не съм аз за тук, не ми харесва, ставам и си тръгвам от тая маса. Мога сама да си платя сметката, мога да направя това. Знаете каква свобода ви носи това? И каква увереност? Не ми харесва тези хора, не ми харесва какво говориш, аре паков с извинения и чао, и аз си тръгвам. Може да си позволиш да правиш каквото си искаш, когато имаш свобода и пари. Накратко. И когато ти си роден да победиш, и когато ти реално се подготвяш да победиш, съставяш план как да победиш и очакваш да победиш, не се очудвай, когато тръгнеш да побеждаваш, когато се получава и не се плаши от успеха. Боже, никога не съм била на 15%, сега ще падна. Боже, никога не съм била втори каталог на 23%, тая квалификация не съм я задържала сега, да не се стресна, какво ще стане. Хора, за всичко на първи път е нормално. Като тръгнете да изкарвате пари, не си казвайте, вау, защо на мен се случва, що на мен, с какво съм го заслужила, защо съм намерила такъв як мъж, ама как така на мен ми обръща внимание, що ме смята за красива, що ми се получава, що от някъде ми дойдоха яки хора, имам пари и се класирах на тази конференция. Не, ти го очакваш това да се случи, ще се случва така, както трябва да се случва. И ще имаш якия, богат, красив мъж, и ще имаш цялата увереност и успех на света, и ще имаш най-яките партньори, и ще имаш супер хубавите тигли и чекове и по сцена. Теб ще награждават с конфети, щото си бачкала от сутрин до вечер и си писала на толкова с хора и си минала през толкова нета и се борила до последно и толкова си опитвала, че накрая трябва да се случи. Това е най-естественото събитие, което трябва да се случи. Разбирате ли? Подготвите се за този успех и си имайте увереността. Не, ама как така с този къп хотел тук да ходя, ама ние заслужаваме ли го това, ама аз не знам си какво, ама аз обичам ли себе си, щастлива ли съм? Трябва да се случи на мене. На мен ще се случи. На кой да се случи? Ще се случи на теб. Защото що да се случи на теб? Ако не си работила за това. Кой е съгласен с мен? Кажете ми да или не. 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 Кажете ми да или
Лара да, Михайла да, Стели да, Алекс да, Деси да, Вани да, Мони да, Анджи да, Никола да, Костас да, Хриси, Крем, Дея, Рая. Супер. Хора, имайте предвид, че понякога, дори ако си мислите, че много работя, много усилия полагам, много хора търся, ама се не става. Работя, ама нямам резултат. Нищо не се получава. И като най-много си мислиш, че нищо не се получава, точно там е разковничето, където най-много промяна и растеж почваш да имаш ментална. И там се случва. О, аз цял каталог, тук два-три каталога правя, нищо не става. Не. През цялото време събираш информация, през цялото време изграждаш нов навик и ново умение и можеш да говориш по различен начин вече и знаеш кой на какво отговаря, и какво да напишеш сега на това момиче и как видите ти нови партньорки да ги задържиш и после как да ги обучиш, като питат какво да напишат тук, ти да знаеш какво да им кажеш, защото си минала през това. Всичко е част от процеса. Абсолютно всичко, през което минаваш в момента. И успеха, и неуспеха е част от твоя успех. Запомни го това. Дори неуспехът ти. Дори като се срутва екипа, ти учиш нещо от това. И ставаш по-силна. За да се изправиш на ново, ти трябва сили. Така че, много ти е важно, когато действаш, да не спираш. Защото се надгражда едно кълбо енергия, инерция. Тя се надгражда. Каталог 2, каталог 3, каталог 4, каталог 5, вече ще гърмиш много ясно. В нашия бизнес имаме поличбата ефект на 3 месечето. Сега, каквото работиш, ще ти се отрази след третия месец. Там ще видиш, тогава ще видиш резултата и успеха и хората ти. Ако сега работиш и не спираш, след 3 месеца, гледай какво ще стане. Ще бумниш. Само чакай 90-дневната обсесия наричаме. 90 дена, всеки ден, отделяй по 1-2 часа и си търси нови партньори. Развивай ги. Помагай им да събират поръчки. Дори да имат затруднения и възражения, че понякога не могат и им е трудно. И ние сме имали такива затруднения. Така че, продължай, keep going. Нямаш резултати, keep going. Имаш резултати, keep going. Добри резултати, окей, давай още. А, Давам ви кратък пример. Мистер Битс, който е качвал 100 видеа преди някой изобщо да го забележи, без никакви гледания. Илон Мъск, който споделя хотелска стая, защото нямат пари. За 2 години с приятеля му, ядейки солейци там или моркови в чаша, като е се опитвал да разработи някакви системи и работи и да прави като цяло компании. И Джеф Безос, който е написал с някакъв спрей просто на табела, сигурно намерена на улицата, amazon.com. Така че така се почва, така се прави индустрия за милиони. Когато дори никой да не вярва в тебе, ти почваш без никакви пари, скъснаш, защото нямаш. Но имаш голяма визия, идея, милионерска в главата ти. Имаш огромна визия. Имаш визия за милиони. Имаш мечта. Имаш огромни неща. Направи го скъсан, направи го без офис, направи го без никакъв телефон, направи го. Просто прави. И ще стане. Ето, примерно, като нямаш на времето коли. Ами не мога да създам средство за придвижване, защото никой не е правил кола, никой не е имал нещо електрическо, с което да пали и с колела да се движи. Как да направя тази кола? Какво ще да бъде, ако великите умове не бяха създали нашите неща, които в момента виждате и бяха лимитиращи от към вярване? Самолета. Съжалявам, не мога да създам машина, която личи. Ракетата. Не сме способни да напускаме Земята. Как да направя ракета? Или космоса. Ние не можем да следваме далечни звезди. Как да направя нещо такова? Не. Всичко изглежда невъзможно, докато не го направиш. Вижте, като понякога някои партньори се включат в екипа ни и са много мотивирани в началото, обаче после, защото не разбират как да правят този бизнес и просто са само въздух под налягане. Имат, тук горе вляво, много голяма енергия и изведнъж след трети-четвъртия ден няколко човека им откажат, че те чао. Малко пораженческо сега, какво да направим? Обаче ние, които сме дисциплинирани, не сме на мотивация. Знаем, че мотивацията ни е моментна и утре няма да се събудя с мотивация, нали? Всеки ден просто се появявам и отивам на едно и също кафе, вече трета поредна година и си отварям телефона и не искам, почвам си чатя и почвам да правя някакви неща. И ми идва мотивацията след това и се надъхвам през деня. Аз не би да отивам на кафето сутринта много мотивирана. Толкова ми се спи. Ма какво да направя? За да имаш повече от другите хора и да живееш по по-добър начин от другите, трябва да правиш повече от другите. Запомнете го това много добре. Трябва да правиш просто повече неща. Деца вика, страдай в момента,
И се наслаждавай цял живот. А не да се наслаждаваш сега, докато си тинейджърка, нали, ходиш там на университет, на гимназия, партията, маркета, дискотеки, чалготеки. Не, че аз не ходя, не се забавлявам много, нали, коктейли, работи. Обаче, аз съм намерила баланса. Искам и вие да го намерите. Нека в момента да вземе трудни решения, да ставаме рано, да се борим за нашите цели, да си изграждаме бизнесите, докато нямаме семейство, деца, мъж, да готвя, да пера, да чистя и не знам си какво, за да мога след това да предоставя супер як, финансово независим, красив живот, богат на децата ми. Няма да правя бизнес, като стана на 28. Ще правя семейство. Сега го правя, докато нямам тези ангажименти, нямам свобод, и нямам нали, много смисъл, че имам свободното време, а нямам ангажиментите. Защото ако мислите от тук нататък, че ставате по-свободни, не няма, ставате по-заети. С това, докато можете бързо, умно си изградете бизнеса сега, хора, наистина. Добре, че ние директорите в Oriflame го направихме сега. Един път успехът, изграден като директор, е равен от много, много неуспешни срещи. Това също го запомнете. И вашата визия в главата ви за това как искам да живея, колко богат или богата искам да бъда, какво искам да си купувам, къде искам да ходя, какво искам да ям, къде искам да летя в други държави, да съм под палма с коктейли. Това в главата ви трябва да ви е направо супер много да ме пали. Разбирате ли, мен много ме пали. Аз много добре знам каква кола искам да карам, какви снимки ще качвам в инстаграма си, как ще изглеждам, каква коса ще имам. Направо нямам търпение. Искам да съм супер скини. Аз си знам кой искам да бъда. И никой не може да ми каже, че няма да бъда и каквото да ми каже странично мнение. От тук ми влиза и оттам ми излиза и съжалявам, не пъчувам. Най-успешните и най-богати хора са най-обсебените хора. Най-обсебените от себе си хора. И от целите си. Не позволяват на никой нищо да ги разконцентрира и да ги развлече и да им каже, ела тук, защото нали нямам какво да правя, ела на кафенце, ела на кино, ела на дискотека. И аз, да, ми идвам, защото аз нали си нямам работа. Нека някой муски ми да съм му удобно да ходя да припкам. Аз имам ангажименти и бизнес. Ако ти е скучно, ако ти липсва някой деца вика, ако си с депресия, не си достатъчно заета. Имаш много неща, които да апгрейдваш. Мозък, тяло, портфейл, много работи. Какво мислиш, какво говориш и какво правиш са три различни неща. Какво си мисля? Колко искам да правя по 10 бона на месец. Какво си, нали, и какво вече си говоря на вас. Колко искам, как искам това, как много ми се ще. Да, искам да съм изпълнителен директор. Много го искам наистина. Криси, наистина много искам да го направя. И какво правиш е третото нещо, нали? Какво правиш? Влезаш ли в обучението да се развиваш вторник и събота? Отделяш ли тук по 1 час на ден? Минимум. Правиш ли срещи? Намираш ли хора за бизнес срещи? Развиваш ли тази мрежа да станеш финансово независима? Как се прави бизнес? Стоейки в къщи или всеки ден, като се появяваш в бизнеса да го правиш? Така че, моля ви, гледайте себе си. Какво правя всеки ден? Ако не, на хората не им се получава заради две неща. Или не правят достатъчно, или правят грешните неща. Или просто са мързеливи. Така че, ако можеш да работиш по 8 часа за някой, то аз наистина много силно ви вярвам, че мога да работите по 2 часа за вас си всеки ден. И това е правилната ни нагласа. Имам, т.е. по-скоро, нека да ви обясня грешната и после правилната. Имам, правя съм е нещо, което трябва да го изкореним, защото не се прави така. Не, имам пари, за това ще направя този бизнес, за да мога след това да съм еди си какво. По-скоро трябва да си кажа, че аз съм в главата ми. Успешна, богата, можеща, ще си повярвам. Аз съм този човек, който съм днес. Ще направя този бизнес, за да имам после всичко това, което искам. Всичко почва от тебе. Дори да нямаш в момента пари, дори да нямаш, например, за бизнес школа, вземи на заем от някой и после направиш всичко възможно да му ги върнеш и се мотивирай с това, че нямаш план Б. Направи си го да нямаш, за да може на всяка цена да успееш. Защото живота ви зависеше от това. Аз съм сигурна, че всички тях да станете директорки, защото иначе ще умрем.
Аз така си лъжих мозъка. Че няма как този каталог да не стане на 15%. Ще иначе, примерно там някой си, чао. Как да останете бедни? И вас съветвам да не го правите. По цял ден гледайте телевизора, по цял ден гледайте TikTok и Netflix, нямай хобита, нямай цел живота си, всеки ден ходи на кафета, всеки ден ходи в мола, не излез зоната си на комфорт, чакай някой да те спаси, да ти плаща, обвинявай другите и просто стои вкъщи, нищо не прави, обвинявай си, тропай си, бъди хейтър и реално удовлетворение от личен живот и кариера 0,001%. Това е. Имайте менталитета на изобилието, а не менталитета на оскъдицата. Защото менталитета на оскъдицата означава, че аз обвинявам другите, аз си казвам как нямам пари, що се е на мене, що винаги кофти работи, никой не ме обича, никой не ме харесва, що никой не ме уважава, никой не иска в моят екип. Мрън, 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 мрън. Дъра, бъра, сточа, дъра. И на кой помагаш? На себе си ли? Нещо по-успешно ли стана? Нещо повече хубави емоции ли почувства? Нещо повече някой ти, нещо ти направи, ти даде, те обича ли ти нещо? Нищо не стана. Който се самосъжалява, се самонаказва. Съжалението поражда бедност. Не се съжалявай. Тупай си понякога два шамара и си казвай, припомняй си коя съм или кой съм, аз си ставай. Училището няма да научи как да продаваш, как да мислиш, как да се изправяш пред провала, как да почнеш бизнес, да инвестираш, да управляваш времето си. Не! Няма да научи. Ти трябва да се научиш и то в правилната подкрепяща среда, като хора, като нас. На нас парите ни не са крайната цел, но целта ни, ние да избираме как да прекараме дните си до края на дните си, е нещо, което всички искаме. И аз искам да избера да ги прекарвам както искам, да ставам когато си искам, да ходя където си искам, в какви държави си искам, с най-яките си дрехи, с най-якото си семейство, на почивки, на работи, в Рио де Жанейро, Малдиви. Аз ще живея супер яко и ви съветвам да живеете с мен по този начин. Че това е идеята тук. Всички заедно да успяваме и да бъдем финансово, времево, географски свободни за винаги. И тогава, мили мои, ще включите един левел на съществуване, който дори не сте предполагали. Живота ви ще е коренно различен от този, който е в момента. И твоя живот може да се промени, не забравяй никога, само за една година. И моля те, направи тази 2026 точно такава. Само ти си в състояние да го направиш, само ти си в състояние да не го направиш, така че се хващаш за работа и почвай да го правиш, защото този живот те чака и сме си го избачкали, сме си го заслужили и трябва да го направим заедно с тебе това. Така че намери твоето силно защо и наистина ще намериш как да успееш в този бизнес на всяка цена. Ще се видя пак с вас следващия вторник и почнете от днеска